Иновативната технология е система за автоматично управление на налягане в гумите или за краткост SAUNC. Български специалисти създадоха иновативен способ за управление на налягането в автомобилни и други гуми. Идеята е да се следи и променя в движение налягането на гумите. Системата е предназначена за максимална сигурност на пътя, за реализирана икономия от гориво, гуми и ходова част. Сервис. Оптималното налягане на всички гуми се постига в движение при висока скорост и дори при спукани гуми. Системата няма триещи се уплътнения, които се износват при движение на автомобила или се амортизират в положение на покой. Управлението е автоматично и се монтира на удобно за шофьора място на арматурното табло с съответните светлинни и звукови индикации, които отчитат налягането на гумите при покой и в движение. При напълно спусната гума са необходими от 2 до 3 минути за достигане на необходимото налягане. При показания тест и направената от нас умишлена интервенция на 17 броя пробиви върху гумата се доказва. Технологията SAUNC дава оптимална стабилност на превозното средство, като поддържа налягането в гумите съгласно заводските предписания. При тестван пробег над 200 км до достигане на сервис. Технологията система за автоматично управление на налягането в гумите или за кратко SAUNC е отлично решение за безопасността. Статистиката показва, че над 7% от автомобилите се движат с опасно ниско налягане. Нормалното налягане във всички гуми според сезона намалява времето за спиране и спирачния път при увеличена стабилност. Знае се, че при по-високо налягане в гумите контактната площ е по-малка. По-ниското налягане опасно увеличава риска от аквапланинг. Понижението налягане с повече от 0,5 бара води до увеличен разход на гориво до 20%. Удълженият пробег на гумите чрез равномерно износване на протектора води до 20% икономия. Интервалите на пълната смяна на гумите стават по-дълги, намалява се преразхода от изхвърлени неупотребени до край гуми. Другите икономии се постигат от намаляването на разходите за поддръжка на ходовата част и те стигат до 15%. Намаленият разход на гориво води до ограничаване на замърсяването на околната среда. Статистиката сочи, че преразходът на гориво в Европа от автомобили с меки гуми е над 3 милиарда тона годишно, което се равнява на 9 милиона тона отделен в повече въглероден двуокис. Намаляването на експлоатационните разходи и повишаването на пробега и надежността се виждат при камиони, трактори, микробуси и автобуси на градския или обществения транспорт. Спомага за спазване на графика. Чрез SAUNC проходимостта се увеличава с възможността за експресна промяна на налягането при различни пътни настилки и условия – пясък, сняг, дъжд, кал и други. Постига се висока контактна площ на гумата с пътя при нарочно понижено налягане. SAUNC е предназначена за всеки собственик на превозно средство от всички категории. Доказвала ефективност при военните машини, системата е приложима при транспортни и селскостопански машини, както и такива със специално предназначение. SAUNC има висока скорост при експлоатация. В нашия видеофилм над 130 км в час, което я прави по-надежна и предпочитана за използване от всякакви автомобили, включително и състезателни. Предлагането на експлоатация в по-голям температурен диапазон е от съществено значение за успешно приключване и на най-тежкото трасе при най-необичайни условия. Друго предимство е по-високото налягане, което намалява времето за промяна състоянието на гумата. SAUNC не изисква особена поддръжка, освен източването на конденс от филтъра за въздух под налягане, с цел да се избегне замръзването и запушването на тръбопроводите. При необходимост могат да се подменят тръбопроводи, маркучи, електрически елементи, клапани и други. Системата не създава рискове при ползване, не е пусната в серийно производство и се прави за сега от Анкол по индивидуални задания. Цената на SAUNC се изплаща от икономии за срок приблизително 1 година в зависимост от превозното средство.